Благо Георгиев много центриране, ловно се сбива. И сега напълно в стила на нападател. Разван Кочиш дава шанс на нашите да стигнат до възможност за директна стрелба срещу Богдан Лобунц. Активизира се малко Мартин Петров. Поставихме за първи път от началото на двобоя румънците на някакъв минимален натиск и се вижда, че и те могат да грешат. Кой ще опита своя шанс в случая? Дали Мартин Петров, дали Благой Георгиев? Хубаво, ако стената отстъпи на законната дистанция, мисля, че тя е на лице. Удари! Гол на Мартин Петров! Минутата е 82-а. Майсторско изпълнение на може би най-активния в българският тим. Сега с тези жестове Мартин се опитва да мобилизира още повече своите колеги, защото има време. България се връща в матча на стадион Фарол в Констанца. Ето още веднъж майсторското изпълнение. Не помогна и тази солидна стена от шестима футболисти, която дори и отскочи. Нямаше добра видимост Богдан Лобунц. Е сега нашите ще бързат, разбира се, и са длъжни да поемат пълния риск до края на матча. Чисто отиграване на Лусио Вагнер. Най-после и той влезе мъжки в това единоборство. Чавдар Янков получава. Сменя посоката, елиминира Марика. Трудна топка за Благой Георгиев, който все пак намери начин да я спре. Ангелов. Видя там, че играч на домакините се подхлъзна. Мартин Петров ще нанесе удара. И какъв обрат! 2-2! България възкръсва на стадион Фарул в Констанца. Така както беше и в предишната квалификация на Максимир. За около 2 минути, даже по-малко от 2 минути, Мартин Петров се превръща в поредният български футболен гений. Какво отиграване само! Видяхте как след първия си гол той вдъхна кураж на футболистите и виждате как. Ето така, от един на практика нулев ъгъл неговият ляв крак сякаш е изригна, сякаш се възпламени. Какъв обрат само! Какъв обрат сякаш да не повярва човек, че това е възможно. Но защо трябваше да се губи толкова много време, след като се вижда, че имаме класни футболисти, които знаят как да играят в критични ситуации?